Този, който създава фирмата, в един момент става пречка за развитието й. Той става тясно място. Но грешка е, когато искаш да расте фирмата и продължаваш да работиш така, както фирмата е била преди това. Фирмите в развития свят се считат като национален ресурс и богатство. Първите предприемачи, които ние бяхме 30 годишни, вече сме в етапа, в който трябва да предадем бизнес. Жените ни издържаха, докато ние стартирахме. Между първо и второ поколение само 30% от бизнесите успешно преминават. А от тези, които са преминали в трето поколение, 15%. Колко реално струва фирмата? Защото всеки живее с мисълта, че фирмата е много повече от това, което тя реално струва. Много фирми така са водени, че те са непродаваеми. Аз не се страхувам, повече се тревожа. Но това са да различни неща. Твърдите умения лесно се вижда проблема и се решава. Както се казва, с пари. С хората не всичко е пари. И аз, когато интервюирам хора, винаги искам да има някой с мен. Защото аз винаги надценявам хората. Както казвам на моите менеджери, в длъжностната ти характеристика пише менеджер, защото ти управляваш ресурси. А пък, когато говорим за ресурси, първото, което трябва да се сеща, е, че те никога не са достатъчни. Текра е фирма, която работи в областта на електрото и сълтоковите системи. Това са системи, всички електросистеми, които се слагат в сградите, се инсталират в сградите. Тя е дистрибутор, търговец на едро на всички тези системи, като представлява световни брандове, представлява утвърдени фирми в този бизнес. По отношение на развитието на фирмата, наистина сме в този етап, в който създаваме корпоративна култура вътре в фирмата. Делегират се права на средния мениджмънт, създава се мениджърски екип, който управлява и развива фирмата. От друга страна, тя е в етап, в който се предава и на следващото поколение като бизнес. Защо, ако си малка фирма, е важно да намериш голяма фирма, клиент, която да те дръпне в началото? Защото бизнесът винаги в началото почва с малки стъпки, особено когато е съвсем предприемачески, ако не е с достатъчно голям капитал. И в тези моменти динамиката на времето не дава възможност дълго да се развиваш, бавно да се развиваш. И в тези моменти е много добре човек да се огледа и да потърси по-голям партньор, по-голям клиент, който може да го дръпне. Винаги в такива моменти това играе много, много сериозна роля в развитието на фирмата, но пък трябва да се внимава, защото често тези фирми в един момент остават зависими от един голям клиент. Така че то е нещо като последователност, която трябва да спазваш, да намериш големия клиент, но винаги след това да почнеш да търсиш разширение и увеличаване на клиентската база. В бизнеса винаги трябва да виждаш дали вътре вече няма обособена бизнес единица. Защото и сега фирмите са в едно тяло, в едно фирмено тяло има около няколко различни бизнес модели, различни бизнес единици. И в такива моменти е много важно мениджмънта добре да ги идентифицира, защото има няколко прости правила, които казват, че това е бизнес единица, ако тя има ясно различими клиенти, ако има ясно различим продукт и услуга и екип, който се занимава с това нещо. И така в нашата фирма се заредиха бизнес единиците производство, търговия и инженеринг. И в 2000-та година разделихме фирмата, отделихме ги като отделни фирми и продължихме под името Телетек, като производствената фирма беше Телетек Electronics, Телетек беше търговската и Силтек Инженеринг беше инженеринговата фирма. Но в момента сте Текра. В един момент с съдружника ми взехме решение, че производствената фирма е по-правилно да я продадеме, тъй като вече ние не можехме да осигурим развитие нататък. Направихме продажбата и
Сменихме името, тъй като те бяха с много близки имена. Сменихме името на търговската фирма от Телетек на Текра, защото все пак Телетек беше познат в целия свят и беше по-лесно на търговската фирма, която оперира само в България, да променим името. Това разделение, кое го наложи? Това, че са съвсем отделни бизнес модели, когато те са, тогава е по-добре да бъдат отделени като фирми, да могат да им се гледат резултатите отделно, да може да им се прави стратегия и визия за развитието отделно. И това е смисъла на идентифицирането на бизнес единици в тялото на някакъв по-голям бизнес. Той може и да остане вътре. Ние дълго време те бяха вътре и ние резултатите им гледахме като отделни бизнес единици. Но от един момент всяка почва да има собствен живот, който е определен от различен модел на бизнес, различна клиентска база, различно място в хранителната верига. Всички тези неща определят нуждата от това бизнес единицата в един момент да бъде отделена като отделна фирма. И това беше за нас много правилно решение. А може ли пак да дефинирате понятието бизнес единица? Бизнес единица е всяка вътрешна структура, която се оформя самостоятелно, гледна точка, че си има собствен модел, собствен продукт. Тъй като един е модел на работа на една производствена фирма, друг е на една търговска фирма, друг е на една инженерингова фирма. Производствената фирма произвежда продукти, търговската продава продукти, а инженеринговата предлага услугата да инсталира тези продукти. Имате различими клиенти, имате екипи обособени вече вътре в организма на голямата фирма, които се занимават с един или с други или с третия модел. Всичко това прави ясно определене, че вие имате различни бизнес единици вътре в. Първото, което трябва да направите, е да отчитате резултатите им отделно. Защото най-честата грешка, която се получава, е, че те никога не се развиват еднакво и най-добре, който се развива, той почва да маскира зле развиващите се продукти, защото и като гледате резултата като цяло, той може да е положителен, но да имате бизнес единици, които не са рентабилни, не са ефикасни. А така, когато вие ги разглеждате всеки отделно, имате ясна представа къде печелите, къде губите, къде не има какво да се направи. Фирми, особено в този период на предприемачеството, в началния период, те почват с нещо, ама дай да направим и това, ама да добавим и това. Да. И тогава е този момент, в който трябва да си дадете сметка, че почвате да смесвате модели и ако ги смесвате, то е добре да ги дефинирате отделно и те да бъдат дефинирани като отделни бизнес единици. Това ви дава ясна представа къде успявате, къде не успявате. Това специализира хората. Това не обърква клиентите. Предприемач е човек, който постоянно казва и това, да опитам и това, а това що го продавам, що не почна да правя аз това нещо. И това някога е път към неуспеха. А нещо, което може да помогне, е след първите стъпки вече да го погледнеш и да си кажеш, добре, готов ли съм да правя втори бизнес? А не да мисля, че аз правя един бизнес и към него добавям нещо. А да си дадеш ясната сметка, аз готов ли съм да почна втори бизнес, готов ли съм да почна трети бизнес. Чисто теоретично е много интересно за тези преходните моменти, когато една фирма започва да расте, кои са препъни камъните, кои са стъпките на прехода от малка към голяма фирма, кога лидерът тук трябва да изиграе ролята си по определен начин, за да може растежа да се запази. Първото е самочувствието. Като фирмите в развитието си винаги в началото са доминирани от предприемача, този, който ги е създал, този, който има визията за това докъде трябва и какво иска да постигне. Това е един много добър период на фирмата, много бързо растат фирмите в този момент, бързо се взимат решения, бързо реагира фирмата, бързо се променя. Но с развитието започва да се появява среден мениджмънт. Почват да се появяват процедури, процеси. С развитието на фирмата
почват да се дефинират длъжностни характеристики, защото в малката фирма всички правят всичко. Да. Аз много често съм интервюирал хора, които искат да сменят работата си, защото и са били доволни до този момент, защото фирмата се е развивала, всички са били като едно семейство. Обаче вика в един момент вече не знам какво правя, всичко правя. И почвам да се обърквам. И това веднага ми показва, че тяхната фирма е стигнала точно този момент, в който вече трябва да си дефинират длъжностни характеристики. Тогава фирмата става средна. За българските представи, нали? Тогава вече трябва да се създадат среден мениджмънт. Тогава трябва да се дефинират някои процеси и процедури. И вече този, който е развил фирмата, трябва да има готовността, че в един момент той не може да управлява целият процес и трябва да делегира права на средния мениджмънт. Защото това е най-често срещаното правило. Този, който създава фирмата, в един момент става пречка за развитието и той става тясно място. Някои взимат решението и казват: не, аз няма да се откажа и ще оставя фирмата на това ниво. Това също е някакво решение. Но грешка е, когато искаш да расте фирмата и продължаваш да работиш така, както фирмата е била преди това. Без да си изградил мениджмънт, без да си изградил заместници, без да си дефинирал процесите вътре, без хората да имат сравнително определени длъжностни характеристики. Обаче този процес в България има един проблем, защото в България фирмите не са толкова големи. И винаги този процес винаги е свързан с увеличаване на разходите на фирмата. И ако тя не може да го премине успешно този етап, това да го защити с повече приходи, тя почва да буксува в една ничия земя. Няма го предишното предприемачество, няма го вече корпоративното развитие на фирмата, то не се подкрепя от развитие на приходите. И фирмите почват да се напред-назад, люшкат, хората почват стават неуверени вътре във фирмата и затова този процес трябва много умно да се управлява. Защото винаги, когато делегираш права, фирмите в предприемачески период са много ефикасни. С много малко разходи постигат голям резултат. И колкото фирмата се развива, почват се дигат разходите и не всякога това се подкрепя с реципрочното развитие на приходите. И това е процес, който някога препълва фирмите, защото пазара е малък. И вие като създадете една корпоративна структура, не е сигурно, че тя ще ви осигури пазарен дял такъв, който да я осмисли финансово. И в по-големите пазари това лесно става, не се усеща. Защото пазара е голям и защото една фирма стига това ниво, в зависимост от фирмите, разбира се, но някъде 30-40 човека, когато вече стане персонал, нали, по мои наблюдения. Тогава, нали, зависи от типа на бизнес, но ако са 40 човека, които сравнително различни длъжности имат, нали, ако всички вършат едно и също, като шивашко предприятие, това не важи. Но ако те са с различни длъжностни характеристики, 30-40 човека вече е този праг, в който вие трябва да имате някаква корпоративност. Въпросът е приходите на фирмата да подкрепят това развитие. Всички да бъдат толкова ефикасни, колкото е бил предприемача до този момент. И това е голямото предизвикателство. В началото предприемача е имал и неговите сътрудници енергия, дали ще стане, а пък то е станало. И в един момент, нали, това, което е било водещо, е било енергията, нали, човешката енергия. В един момент трябва да се стигне до някаква интелигентност, за да може тази енергия да бъде овладяна и канализирана и да се постъпи умно, нали, за да може да се запази структурата, иначе тя ще се разпадне, може би. Да, за да могат процесите и хората, работейки по по-различен начин, не като предприемачи, да постигат резултата. И това е най-тънкият момент в цялата история на фирмите. И като изключим големите фирми в България, нали, повечето от фирмите са в този период на развитието си. На какъв етап сте сега вие, като фирма Текра? Ние сме може би точно там.
Ние сме точно там, в който създаваме корпоративна структура, развиваме процеси, дефинираме процеси и искаме фирмата да работи без този предприемачески дух, който е имал и да е устойчива на пазара. Най-важното е да осигурим устойчиво развитие на бизнеса. Сега вече много се говори за устойчиво развитие на бизнеса. Малко се знае за какво точно се говори, нали, като се споменава това нещо. Най-често го свързват с опазване на околна среда, с такива неща. Но там има много други неща, които правят устойчив бизнеса. И в развития свят считат, че важно фирмите да бъдат устойчиви. Защото за тях всяка една фирма е национален ресурс, национално богатство. И когато те нямат устойчиво развитие, да, излизат нови фирми, но все пак устойчивото развитие прави устойчиво богатството на една държава. И по този начин обучават, развиват мениджмънта в това не само успешна, но и устойчива фирма. Вие казвате, България е държавата на малките фирми и... Малкият пазар определя малки фирми. В смисъл, примерно ви давам фирми, защото често ни събират като дистрибутори на големите марки. Ако тръгнали сме всичките едновременно и горе-долу по еднакъв начин си управляваме фирмите. Ако фирма в България е, примерно, за лесно приемане 10 милиона оборот, същата фирма в Румъния е 25 милиона, същата фирма в Полша е 50-60 милиона, в Русия, примерно, защото преди идваха, са 150 милиона, 200. При равни... Такъв е пазара. Пазара в България. За същото време, по същия начин развива на фирмата, големия пазар ти дава. Скоро се виждах с мой приятел, полска фирма, 135 милиона евро. А тръгнахме заедно. Тук 135 милиона е половината пазар на България. Да. Габарит на пазара. Габарит е толкова 400 милиона. Вие казахте, комуникаторът винаги печели пред експерт. И имате сигурно стотици примери за това. Как... Да, това в момента работя с моя екип и се опитам да ги обучавам на това нещо, защото екипа ни е силен експертен екип, с силни експертни познания. И нали, както не само аз, така и в литературата, те имат добри твърди умения и това, което трябва да развием с тях, са меките умения. А в меките умения влиза комуникацията. В моята практика аз съм бил и от страната на купувач. Има много примери, когато моето решение за купуване на нещо и то на по-сериозни инвестиции, като човек съм ги взимал на база на добрата комуникация, а не на голямата експертност. Обикновено фронт търговците, хората, които са на първия фронт на фирмите, те трябва да бъдат добри комуникатори. Защото винаги срещу тебе стои човек. И той винаги е човек, нали, даже и в бизнес битността си. Фирмата може винаги да осигури ноу-хауто. Нали, добрите фирми, те имат дълбочина на ноу-хауто. Те не са... Не е обязателно в един човек, който е на фронт линия, да има цялото ноу-хау. Бяхме на една презентация на Мерцедес и там за пръв път видях експерт и комуникатор и такъв подход, който те го бяха взели от средния ешелонтьор, такъв работник на линията, но той толкова обичаше, в смисъл, човекът те завладява с това, как той е влюбен в това, което произвежда. И даже и за така голяма марка като Мерцедес, като се замислиш, подхождат така, за да спечелят човека не защото най-лъскавата кола или най-лъскавите коли, а един човек вътре от поточните линии те среща с него и той почва да говори за колата.
Това му е живота. Да, това му е живота. Да. Това му е живота и той застава зад нея. И в същото време това е една комуникация чистосърдечна. Нали, той не е най-перфектният комуникатор, нали, обучен някъде. Обаче човешки подход, той даже беше облечен така с дънки, не някак официално. Ние трябваше да купуваме в началото във фирмата, производствената, поточни линии, машини, които са скъпи устройства. И тогава ние конкурирахме две фирми. И от едната фирма дойде търговеца, който усмихнат, засмян. Той дойде и почнахме да си говориме. От чужбина бяха и двете фирми. Почна да ни разпитва какво правите, момчета, как се оправяте, какви са ви проблемите и така нататък и така. Изобщо не говорихме за поточни линии. И ние го питаме по едно време, той казва: вижте, ние сме голяма фирма, при нас има хора, които могат да ви разкажат всичко за машините. Аз съм дошъл нали, да ви видя вас, да поговориме. Когато дефинираме нещата, ще дойдат експерти. От другата фирма дойде много добър експерт, млад мъж, който много разбираше от нещата, но другия ни спечели. Просто ни спечели като човешка комуникация. Но как да оценявам фирмата, там съм по-наясно, но много от хората, които са в това ниво, това също има някакво предизвикателство, да имат реална представа колко им струва фирмата. Защото това е другия такъв фронтален сблъсък, нали, когато трябва да мислиш какво ще правиш с фирмата си. Едното е как да я наследиш, кой ще продължи нещата, и второ, колко реално струва фирмата. Защото всеки живее с мисълта, че фирмата е много повече от това, което тя реално струва. Да. Защото там е вкарана душата ти, живота ти и всичко. И това е един катарзис, който ние го преживяхме, така че имаме опит в това отношение, но много други тепърва почват да го разбират. А пък трето е да подготвиш фирмата за това да бъде предадена и да бъде продадена. Да. Защото много фирми така са водени, че те са непродаваеми. Фирма трябва да бъде, за да продадеш, тя трябва да бъде изчистена, трябва да има мениджърски екип, защото никой не купува фирма, в която теб те няма и фирмата. Винаги задават въпроса, кой ще управлява. А кой беше най-трудният момент в бизнеса ви? Самото начало да вземем решението, че и подложим на риск семействата си, че доста време ще влагаме усилия без приходи. И тогава общо взето жените ни издържаха. Страха как общувате с него? Идентифицирате ли го като отделен глас, който не би трябвало да слушам? Не. Аз се хвърлям много смело в нещата. Аз не се страхувам, повече се тревожа. Но това са различни неща. Не се страхувам. Хвърлям се в нещо и винаги знам, че ще се оправя. Обаче има моменти, когато се тревожа, особено като забуксувам, като почна да губа. Особено в човешките взаимоотношения, когато не могат да увлека хората, не мога да ги мотивирам, не мога. Тогава се тревожа, но не се страхувам. Не се страхувам. А тревогата от какво идва? Това, че не ви разбират ли? Или защо тревога точно? Тревогата, защото аз си давам сметка, че много често не оценявам реално ситуацията и винаги смятам, че хората са ентусиазирани. Винаги смятам, че просто трябва да им се помогне да се увеличи този ентусиазъм и там някъде не подхождам по правилния начин към тях. И в такива моменти, като се счупи диалога, тогава се тревожа. А твърдите умения лесно се вижда проблема и се решава. Както се казва, с пари. С хората не всичко е пари.
Трябва да минеш през ценностната система на отсрещния. Няма друг начин, според мен. И тук греша, аз човек има слаби места винаги. Моето е нереалистичната оценка на хората. И аз, когато интервюирам хора, винаги искам да има някой с мен. Защото аз винаги надценявам хората. Надценявате ги? Да. Надценявам, защото винаги смятам, че ако им се помогне, ако им се покаже, ако им се даде шанс, ако такова, те ще избухнат. Това е много грешно. А какво смятате за тази тенденция хора от бизнеса да влизат в политиката? Лека по лека се случва. Не е полезна. Много ясна представа имам, че политиката и бизнеса са различни неща. Бизнесът не е демокрация. Казано в кавички, но по същество да. В бизнеса все пак има воля, има нареждане, има някакво единоначалие. Има рационален елемент в политиката и в обществото. Не е най-правилното решение, рационалното решение. Аз много често съчувствам на политиците, че те също работят в оскъден ресурс, защото бизнесът какво прави? Нали, аз, както казвам на моите менеджери, в длъжностната ти характеристика пише менеджер, защото ти управляваш ресурси. А пък, когато говорим за ресурси, първото, което трябва да се сеща е, че те никога не са достатъчни. И затова е необходимо да ги управлявам. Ако те бяха достатъчни и неизчерпаеми, нямаше да има менеджери. Политика, освен това, че трябва да управлява ограничените ресурси, с демократични методи трябва да управлява човешки ресурс, което е свръхзадача. Свръхзадача, защото той го прави с демократично. Той не може да си уволни народ и да назначи друг народ. Той не може даже да уволни някой път и заместник някакъв там, ако трябва да бъде точно. Докато бизнеса задачата е по-проста. Трудно е хора от бизнеса да бъдат добри политици, това е мое лично мнение, защото по друг начин сме устроени. Може да помагаме във визионерството, да. Каква е чисто човешката ви мечта? Искам по някакъв начин поколението след мен да продължи нещата, но по начина, по който те биха искали и биха могли да продължат. И много ми е важно условията и начина, в който те ще живеят. Аз бих предложил да се покани съдружника ми, Валентин Стоицев. Иван Аков, собственик на фирма Solid 55. Той може да бъде полезен в разговора си с това как той е предал на следващото поколение бизнеса. Бих предложил да поканите Людмил Даскалов. Той може да е интересен от гледна точка на българи, които са ангажирани с управление на бизнес на големи корпорации в България.